И искам да му кажа нещо. Бойко, ела тук, камайна. Ела тук да се видим, Бойко. Аплодисменти. Thank you, Бойко. Thank you. Не, стига, не дай. Да, стига. Кажи, колега американец, да не си решил да ме каниш пак на молитвената закуска, за да ти се моля да не ме слагаш и мене в списъка Магнитски с 200. Не, исках пак да те поканя да ми седнеш до камината в банкия. Не дай, че не да. Разбирам те. В Белия дом. Може да викна и папата да те погаля по тиквата. Ела да седнеш малко до камината на топло. Мерси, бате Дони, ама не искам, защото като чуя на топло и започвам да се притеснявам за бъдещето. Хубаво тогава, тръгвай си и между... Не, стига, че не е удобно тук. Между другото и да хванеш Рая Назарян за от мене. Господин президент! Искам точно да... Обичам те, Дони! Ей, бърчек! Но нека да не разваляме всичко. Не, моля ви се, извинявам се, просто. Да хванеш Рая за като от мен. Господин президент! Господин президент!